Дай, напрягам се. Оттам не мога минаме ние, брат. Не мога ли да го... Мартин е по-скоро от лево. Ще почиваш, бе? Еми, не знам. Как си биех с колоните, Ма то не си мисля, че... Да, от тук, от тук. Еми, явно да. Оттам минах, да, от тук съм. Чай, чакаме да излезе. Гъсто е, ама хубаво. Толкова мога с нещо да се качим до върха. Сега ще го питам това колко пари иска ме качи догоре с шината. Па. Ако ми кажа 20 лева, съм първи горе. Да, 20 лева, че имаш на опашка се редиш. Пък колко бензин ще изхарчи? 10 кила бензин в най-лошия случай. Добре, 20 лева, но качване си, окей. 50 лева съм много. Пичо, аз ви предлагам от тук долу през гората и какво стана? И да направим още едно качване и там на джъмповете да се снимаме. Айде. Добре. Само че от тук как минаваме сега? Аз ви предлагам да тръгваме. Лейза! Надоле! Помагай! Ми надоле. Не от тук. Къде е там? Що изкачи така и зад храстата? Аз ли? Ти си. Цялата гаса долу. Да. През разките. Да, момче, тук гледай какво става. Къде са, бе? Това определено не беше гората, през която минах преди малко.
О, колаторото се окопало малко. Quattro.